أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Хазрат Усман разияллаху анху, за него разказах, за неговите битки. Беше една битка, газва Зату река. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям в Наджад, племе Гатфан, Бану Салба и Бану Мухараб. Нападението срещу тях с 400 последователи отиде и в Медина Хазрат Усман стана като глава. И в една традиция пише Хазрат Абу Зар Гафари, той беше глава. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям в Наджад пристигна до мястото Нахал, което се казва Зату река. Там Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, срещу него беше много голяма войска. Двете групи станаха срещу един на друг, но не беше започнала битка. Хората имаха страх за битката. В тази битка първи път мусулманите се молиха молитвата за страха, салатул хауф. За тази битка за името казват, че Зату река за това казват, че последователите в своите знаме шиха другите дрехи. Там беше също казва, беше една планина, се казваше Зату река. В Бухари една традиция така пише. Абу Муса Ашари каза, че ние в едно нападение излязохме с пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Ние бяхме 6 хора. Ние имахме само една камила и се яздихме един след друг. Ние нямаше 6 хора, само за тази камила бяха, не за битка. И моите крака бяха ранени. И ние сложихме дрехи на своите крака. Затова тази битка се казва газва Зату река, че с дрехите сложихме на краката си, нямахме обувки. Там има един нот, искам да разказвам, че пишат, че в книги за история газва Зату река стана в 4 хиджри. Имам Бухари каза, че това е след битката Хайбар, защото Хазрат Муса Ашари участва в тази битка и той стана мусулманин след битката Хайбар. За 7 хиджри казват истинската дата за тази битка. За победа на Мека има традиция, която стана в 8 хиджри.
Сунан Нисаи в тази книга пише една традиция. По времето на победата на Мека разказва за тези хора, за които пророк Сърм заповядвал да ги убият. Мусаб бин Саад каза от баща си, че в деня на Мека, победа на Мека, пророк саллаллаху алейхи ва саллям 4 човека, мъже и 2 жени, и дал прошка на всичките, освен тези 6. Каза, че убийте за тези 4 дано те са до Каба: Икрима бин Абу Джахл, Абдулла бин Хатал, Убайс бин Хабаба и Абдулла бин Саад бин Аби Сара бяха. Абдулла бин Хатал, когато хванаха на него, че той беше до Кабата, Саид бин Хурайс и Тамар бин Ясир, и отидоха към него, и Саид убива на него. Макис беше в пазара и убиха на него там. Икрима отиде към океана и той беше в кораба. Хората в кораба каза, че да сте добри, тук вашите идоли няма да помогат. Тогава Икрима каза, че ако в океана ще пази на някой, то истината ще пази на мен. И на земята също истина ще пази на мен. О, моя Бог, аз обещавам те, ако ще пази от тогава ще отида при пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и ще дам моята ръка в неговата ръка и ще вярвам в него. И той така се върна обратно и при исляма. И по известна традиция, преди кораба да се язди той, и неговата жена каза на него, и той се върна с жена си. Тази традиция тук пак ще разказвам. Сега, който разказва тази традиция от Сунан Нисаи, където заказа Абдулла бин Сара, той отиде при Усман бин Афан, скрива там, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза да правите бейт Хазрат Усман, и представи на него пред пророка саллаллаху алейхи ва саллям и каза, че ме пророк, приемете бейт на Абдулла. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям 3 пъти гледа на него и 3 пъти каза не. Накрая пророк се взе неговия бейт и също каза, и някой разум човек не беше, който убива на него, че аз не правих бейт на него. Той каза, че ние как да знаем, че вие какво имате в сърцето си, защо не показахте от окото си? Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, това не е позволено за пророка, че той да леже с очите си. Това пише в Сунан Абу Дауд. В Сунан Абу Дауд има друга традиция също, но в тази традиция последните думи не казват за убиване на него. В тази традиция пише, Хазрат Ибн Аббас каза, че Абдулла бин Саад бин Аби Сар пишеше Корана, дявола измами на него. Той отиде при неверниците в победа на Мека. Пророк съвсем заповядва да убиват на него. Усман бин Афан и иска защита за него. Пророк съвсем да защита на него. На това, че защо пророк се убива на него, също разказва така, че в тази традиция пророк съвсем каза на последователите, когато не взех бейт, защо вие не убихте на него? Това не е истината. Ако пророк саллаллаху алейхи ва саллям не искаше да вземе неговия бейт и искаше да убива на него, тогава той може да казваше да убиете на него. Той беше победител, той беше глава на държавата и решение за убиване на него беше по справедливостта.
Може би тези думи са от някой човек, който разказал тази традиция. Тази традиция не пише в Бухари и Муслим и в Абу Дауд. И в друга традиция има от Хазрат Ибн Аббас, за която разказах. И там не пише за убиването. Муслим Ауд разилат аланху в тълкувайки главата Муминин 15 стих каза за тази случка с този стих и свързан една събитие от историята, което искам да разказвам тук. Пророк саллалаху алейхи ва саллям пишеше, един човек има, който пишеше неговите откровения, Абдулла бин Аби Сара. Когато пророк получаваше откровение, викайки на него, казваше да пишеш. Един стих той казваше да пиши. Когато пристигна сума аншана, халкан ахар, пристигна там, той веднага каза фатабаракаллаху ахсанул халикин. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че същото откровение има, пиши това. Той не мислил това, че от другите стихове то става автоматично. Той мисли, както излиза от моите уста този стих и пророк съм каза, това е откровение. Така, наузубилля, той от себе си разказва Корана. Така той отказва от исляма и отиде в Мека. В победа на Мека, на кои тези хора, на които пророк съм заповядал да убиват, един от тях Абдулла бин Аби Сар. Но Усман дал защита на него и 3 дни той беше скрит в неговата къща. Един ден, когато пророк саллалаху алейхи ва саллям вземеше бейт от меккийците, Усман, вземайки на Абдулла бин Аби Сар себе си, отиде при пророка и помоли пророк да приеме неговия бейт. Първо пророк саллаллаху не взе неговия бейт, но най-накрая взе неговия бейт. И така пак той стана мусулманин. Сунан Насаи в традиция би Икрама бин Абу Джахл как прие исляма в книгата на Сират така пише, както преди ви разказах, има разлика. Икрама бин Абу Джахл беше от онези хора, за които пророк съм заповядвал да убиват на него. Икрама и неговия баща дадоха много проблеми и бяха жестоки с мусулманите. Когато той знае, че пророк съм заповядва за убиват на него, той отиде към Йемен. Неговата жена отиде зад него. И след това, че тя беше мусулманка, тя гледа на Икрама, че той да се яздеше на кораба. Тогава тя гледа на Икрама, когато той беше в кораба. Тя спира на Икрама: о, сина на чичо ми, аз съм дошла от онзи човек към теб, който е най-хубавия от хората и най-добър с хората. Да не убивай себе си, защото аз исках мир за теб. Тогава той се върна с жена си и той прие исляма. И то неговия ислам стана много красив. В традиция пише, когато Икрама до пророка саллаллаху пристигна, той каза: о Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, моята жена каза на мен, че вие прощавахте на мен. Пророк саллаллаху тия каза истината. Наистина ти имаш мир. Той каза: аз свидетелствам, че няма друг Бог освен Бога, освен Аллах. Той е един и няма равен на него. И вие сте неговия човек и неговия пророк. И той навежда своята глава долу, срамувайки. Това пророк саллаллаху каза: о Икрама, каквото ти искаш от мен, аз ако имам сила, ще ти дам. Икрама каза:
че за моята враждебността да се молите да имам прошка, което аз имах срещу вас. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям така се моли: о мой Бог, че прощавай Икрима неговите жестоки неща, които срещу мен той имаше, и прощавай на неговите грехове, които той вършил преди това. След това пророк саллаллаху алейхи ва саллям стана с радостта и сложи своята чаша над него и каза, че добре дошъл на онзи човек, който вярва и приселваше и дойде в таката стана. Икрима стана от великите последователи. Икрима, когато вярва и изпадва предсказание на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, който каза на своите последователи, той в съня гледа, че той е в рая. Пророк саллаллаху там гледа грозде, който беше много хубаво грозде. Пророк саллаллаху гледа, пита за кого е. Той каза, че той е за Абу Джахел. Пророк саллаллаху не харесва това. Се притеснява и каза, че в рая няма да влизат онези, които не са вярващи. И когато Икрима прие исляма, тогава пророк саллаллаху се радва и каза за това грозде, това беше Икрима. Битката Табук, Раджаб 9 хиджри стана. В газата Табук се казват Джеше Усра, че битка за проблеми. Усман сложи с парите си, разказват за тази битка. Газата Табук Джеше Усра, че проблеми с тази битка. Да приготвя за тази битка. Пророк саллаллаху каза за парите. Усман, че 100 камели, които бяха готови да отиде към Сирия, представи на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху пак каза, че има нужда повече. Усман повече 100 камели и представи на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пак пророк саллаллаху каза, трети път Усман пак 100 камели с всичките неща представи на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато дойде долу от мимбара и каза, след това Усман каквото ще върши, че няма да има наказание за него. И след това Усман каквото ще върши, няма наказание за него. И след това Усман 200 окия злато дал на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Друга традиция пише, те Усман, идвайки при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, в неговата сакука сложи 1000 динари. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям и гледа на тези динари и два пъти каза, от днес Усман каквото ще върши, няма да има наказание и вреда за Усман. На това място Усман 10 000 динари дал. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям се моли за Усмана. О Усман, Бог да прощава на теб, че каквото ти върши съкрито и каквото ти наяве вършиш и до страшния съд ще стане. Каквото ти вършиш, да не се притеснявай. И за приготвя за тази битка, той представи 1000 камели и 70 коне. И в една тази пише, пророк саллаллаху каза на Усман, че Усман, нека Бог да прощава на теб, каквото ти вършиш съкрито и каквото ти вършил наявно, каквото ще стане до страшния съд. Каквото той ще върши и Бог няма да се обръща към него. И в една традиция пророк саллаллаху алейхи ва саллям на това място за Усман така се моли.
о мой Бог, да се радва и от Усмана, защото аз се радвам от него. А Муслим Мауд разилата Алано каза, че последователите и представяйки имущество от къщата дадоха, помагаха за битката, казаха, че те продадоха своите имущества и представиха тези пари пророка Салалалаху и дал тези неща за тази битка. Един път пророк Салалалаху алейхи васалам излиза от къщата си, той каза, за това пътуване приготвяме нашите войска, но вярващите нямат нещо. Има ли от нас, който иска севап? Усман стана, слушайки това, и той представи пари за мусулманите пред пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато гледа това, и каза, че Усман купи рая и продаваха един кладенец. Мусулманите нямаха вода да пият. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, има ли някой, който иска севап? Аз Усман разияллаху анху каза, че моя пророк, аз съм тук. Той купувайки този кладенец дал на мусулманите. Пророк саллаллаху пак каза, че Усман купи рая. На друго място пророк саллаллаху алейхи ва саллям за Усман каза тези думи. На три места, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Усман за него каза, че той купи рая. Муслим Мауд разияллаху анху каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям за Усман много пъти каза, че той купи рая и той ще влиза в рая. И в Сулх Худайбия, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям пак взе бейт от мусулманите, и Усман разияллаху анху не беше там, той сложи своята ръка на другата ръка и каза, че тази ръка е от Усман. И аз представя неговата ръка на своята ръка. И така, пророк саллаллаху дал своята ръка, каза, че моята ръка е на ръката на Усман. Един път каза, че Усман, че Бог ще ти даде една риза. Измамниците искат да вземат тази риза от теб, ти да не се. Сега пророк саллаллаху алейхи ва саллям, а муслимът каза, сега каза на Усман да не сложиш някои хора, ако искат да не вземе тази риза, да не слушай на тях. И онези хора, те бяха измамници, защото пророк саллаллаху каза, те са. Пророк саллаллаху предсказал това. Третия халиф за жертва на Усман така каза, че беше нужда за битката. Пророк саллаллаху пред последователите каза, че има нужда и представете имуществата си. И резултат беше това, че Абу Бакр Сидик разияллаху анху цялото имущество от къщата се докарва. Аз Усман половин от къщата си представи. Усман разияллаху анху каза, че приемете от мен, че ще дам пари за 10 000 последователи и 1000 камели и 7 коне също представи. Усман по времето на Абу Бакр, както е служи и както имаше хубаво място, Абу Бакр как уважаваше на него в хилафът на Абу Бакр. Усман беше от тези последователи, и с който Абу Бакр вземеше съвет. И когато свърши онези хора, които отказваха от Корана, от Исляма, и искаше да отиде към различните места и взе съвет от хората, някои последователи казаха, и пак Абу Бакр иска съвет. Тогава Усман разияллаху анху каза, че вие сте много добри от тези хора, които са вярващи,
за който вие ще решавате, тогава да уповавате в Бога, защото винаги мислим добро за вас. Той каза на Абу Бакр, за вас винаги мислим, че вие ще мислите хубаво. Аз Талха, аз Зубайр, аз Саад, аз Абу Убайда, аз Саид бин Зайд и в това събрание мухаджирин и ансар казаха, аз Усман истина каза. Каквото вие решавате да вършите, нито ще бъдем съгласни с вас и няма да обвиняваме вас. Аз Абу Бакр стана и хвали на Бога, за който и се моли за пророк саллаллаху алейхи ва саллям и каза, че хората Бог ви благослови с исляма и дал уважение на вас чрез джихада и чрез тази религия той дал уважение на вас над всичките религии и пригответе войска за Сирия. Аз Абу Бакр, когато взе съвет от последователи, Таван бин Саид, кой ще стане гувернер в Бахрейн. Усман бин Афан каза на онзи човек изпратете, на който пророк саллаллаху алейхи ва саллям и прави гувернер над Бахрейн. И това чрез него те приеха исляма и той знае тези хора и на тяхното място Ала бин Хазрами беше. Това Абу Бакр, Ала бин Хазрами и съгласи да го изпрати към Бахрейн. Аз ибн Аббас каза, че Абу Бакр разилла та'ала анху в неговия хилафът един път не беше дъжд. Хората отидоха пред Абу Бакр и казаха, че от небето не слиза дъжд и нямаме реколта. Хората имат много проблеми. Аз Абу Бакр каза, че отивайте вие и да имате търпение. До вечер Бог ще благослови на вас. И до тогава 100 камили на Усман дойдоха от Сирия, пристигна в Медина с жито и другата храна. Слушайки хората отидоха врата на Усман и тропиха на врата. Аз Усман излиза навън и пита, вие какво искате? Хората казаха, че вие знаете, че ние нямаме храна, имаме глад и от небето няма дъжд и нямаме реколта на земя. Хората много са притеснени. Не знаем, че вие имате храна и продавайте на нас, че ние да даваме на бедните хора тази храна. Аз Усман каза, много добре, влизайте вътре и купувайте вътре. И тези търговски влязоха и гледаха тази храна там. Аз Усман каза на тези търговски, от Сирия, където купих тези неща, и колко повече ще дадете, аз купих от Сирия и тук продавам, кажете, че колко повече ще дадете на мен. Те казаха, колко хора бяха, няколко търговци бизнесмени бяха, че на 10-12 ще ви дадем. Ако 10 дирхами има, се струва 12 дадем. Аз ма каза, че повече аз получавам. Те каза, на 10-15 ще ви дадем. Ние сме готови да ви дадем. Аз получавам повече от това. Тези търговски казаха, че Абу Умар в Медина няма друг бизнесмен освен на нас. Кой ще ви даде повече от това? Аз Усман каза, Бог
на всеки дирхам 10 дава повече на един дирхам, че вие повече може да дадете. Те казаха не може да ви дадем повече. Това Усман каза, аз правя свидетел на Бога и давам тези цялата храна давам на бедните, на мусулманите и няма да вземем да стотинка за тази храна. Хазрат Ибн Аббас каза, че аз тази нощ, в която това събитие беше, дадоха храна на бедните. Аз гледах на пророка Сасрам в съня. Той се ядеше не арабски коне, който беше много хубав. Той има дрехи за светлина и обувки за светлина и има в ръце светлина. Той побърза и аз казах, о мой пророк, аз искам да говоря с вас и бързо къде отивате? Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, о Ибн Аббас, Усман дал садка по пътя на Бога и Бог прие това и в рая и има сватба за него и Бог покани на нас за неговата сватба. От Усман по времето на Умар неговото място, няколко неща ви разказвам. Когато Умар стана халиф, той от великите последователи от Бейтул Мал, че да вземе пари, аз Усман каза, че яжте и дайте на другите, които вие имате нужди, вие да вземете, и на хората, които имат нужди, да ги дайте също. Няма да фиксирате това. Когато мусулманите имаха много победи и имаха много пари, то Умар, някои последователи, и се събира за има съвет за тези пари. Усман каза, аз гледам, че много пари има, който е достатъчно за хората. Ако няма да приброим на хората, че кой взе и кой не взе, то аз имам страх да им ще има проблеми. И някои хора ще вземат два пъти. То трябва да има система, да пишеме. Аз Умар прие съвет на Усман и прибройки на хората и каза, че да пишете в един регистър, в книга, и така помагаха на всеки човек. За халафата на Усман пророк Сасрам преди разказах, накратко разказах за ризата и хората ще вземат тази риза, искат да вземат риза от него. А Абу Бакр каза, че един ден пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, някой гледа съня от вас. Един човек каза, аз гледах, че едно нещо сляза от и на вас и на Абу Бакр. И тежестта на вас е повече от Абу Бакр. И след Абу Бакр и Умар, между тях Абу Бакр има повече тежестта. И след Умар и Усман, и Умар има повече тежестта. И след това няма да има това нещо пак. Пророк съвсем не хареса, не разказва, не хареса това нещо. И в друга пише, Джабир бин Абдулlah кара, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Абу Бакр има връзка с Абу Бакр и Умар с Абу Бакр и Усман с Умар. Когато ние от пророка саллаллаху алейхи ва саллям излизахме, че това Мард Сале означава пророк саллаллаху алейхи ва саллям и другите са свързани, то означава тези хора ще са глави на религията, чрез което пророк саллаллаху алейхи ва саллям изпрати, Бог изпрати на пророка. Самра бин Джундуб каза, един човек каза, о мой пророк, аз гледах, от небето има нещо, след
пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, и след това Умар дойде и тази кулка взе и пие от тази кукла. И след това Усман дойде и взе от това и пие. И след това Али дойде и взе от това и водата излиза от това и някой на неговото тяло тази вода. И казаха, че така халифи ще станат. И с Али, който имаше време, имаха проблеми, че той не пие спокойно. И за Усман да избират халиф, който беше събрание за свет, Масшура. Затова Хазрат Мисмер бин Махма каза, че Умар бин Хаттаб и след когато човек напада на него, когато беше здрав, и много пъти помолиха на него, че да изберете халиф след себе, но той отказваше. Един ден той стана на мембер и каза няколко думи и каза, че ако ще умирам, че тогава тези шестема ще решават, които така отдалечаваха от пророка Сърсърм, когато пророк Сърсърм се радваше от тях. Али бин Абу Талиб и Назир Зувайр бин Мам, Абдурахман бин Ауф и Усман бин Афан, Талха бин Убайдулла и Назир Саад бин Малик. След това каза, че и казвам, че да имате, когато решавате, да се имате страх от Бога. Абу Джафар каза, че Умар бин Хаттаб да избиране на халиф прави една комисия и каза на тях, че да имате съвет помежду си. Ако ще има двама, пак и да имате съвет. И ако 4-2 има, тогава, който има повече съгласи, да изберете него. Зайд бин Аслам каза от баща си, че Умар каза, ако ще 3-3, на където Абдурахман бин Ауф ще решава, там да слушате и да починявате. Абдурахман бин Саид каза, че когато Умар стана ранен, той каза, Сухайб, до 3 дни ти ще водиш молитва, до 3 дни той ще води молитва, той стане имам салат и каза за халифа да имате съвет и шестима ще решават тази точка и който ще отказва от вас да убивате на него. Анас бин Малик каза, те Умар преди да умира няколко дни изпрати някой към Абу Талха и каза Абу Талха на своя народ от ансарите, вземайки 50 хора, отива към тези шестима комисия за решаване и да не застави за 3 дни, докато те да вземат някой глава от себе си. Ти си наблюдател на тях. Исаак бин Абдулла каза, Абу Талха със своите хора и стана, когато готвиха гроба на Умар, и след това той стана с тези хора, когато Сабе Шура каза на Абдурахман бин Ауф да решава, на когото той ще прави глава. Абу Талха той беше до врата на Абдурахман бин Ауф, докато Абдурахман бин Ауф не прави бейт на Усман. Абу Салма от баща си каза, най-първо Абдурахман бин Ауф прави бейт на Усман, след това Али. И свободния роб Умар бин Умейра на Умар от дядо си каза, аз гледах, най-първо Али прави бейт на Усман, след това хората правиха бейт на Усман. В Сахих Бухари и за халифа съвет и за комисия за съвет така пише. Хората казаха, Амирул Муминин да
завещание да правите халиф. Умар каза, не гледам другите хора да станат халиф от тези шестима. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям така увеличава от тях, че той беше доволен от тях. И Хазрат Али, Хазрат Усман, Хазрат Зубейр, Хазрат Талха, Хазрат Саад и Абдурахман бин Ауф представи техните имена. Каза, че Абдулла бин Умар ще бъде с вас, но той няма да стане халиф. И на техните имена сторона представи Абдурахман бин Ауф каза, че дайте своите решения за трима. Аз Зубайр каза, аз дам моето съгласие на Али. Аз Талха каза, аз дам своето съгласие на Усман. Аз Саад каза, че аз дам своето съгласие на Абдурахман бин Ауф. Аз каза на Али и Усман, и който ще остави това, не ще дам на него глава и Бог ще наблюдава на него, че той ще стане халиф. На когото той ще бъде глава, който Бог ще решава. Тези девете главите последователи се мълчиха. След това Абдурахман каза, дали вие дайте това решение на мен и Бог наблюдава на мен, който е по-хубав от вас, аз да избирам, и дайте това сила на мен за тази комисия. Преди на двама каза, че един да стане председател, че те няма да оставят своето съгласие, каза, че аз ще стана председател. Той каза, както аз решавам, и Бог не дава на мен и ще бъда справедлив. Двама казаха добре. И след Абдурахман взе на един вземайки неговата ръка, каза, че вие сте родени на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и в исляма има вашето място, вие знаете. Бог е вашия наблюдател. Кажете, ако ще правя глава на вас, вие сте справедлив. Ако направя на Усман глава, на Али взе първо и вие сте подчинявате на него, питал него. След това Усман на другия взе със себе си на Усман и така каза на него, когато взе обещание, каза Усман на Усман каза, дайте своята ръка, и той прави бейт на него. И Али също прави бейт на него. И хората влязоха, те също правиха бейт на него. Муслим Ауд разилат аланху смъртта на Умар и за Усман да стане халиф каза, аз Умар когато стана ранен и той гледа, че сега е неговото крайно време. Той прави комисия с шестима човека, че един да стане халиф от тях. Тези бяха от Усман, от Али, от Абдурахман бин Ауф, от Саад бин Вакас, от Зубейр, от Талха. И след това от Абдулла бин Умар беше в този свет, но каза, че той няма да стане халиф. И завещавал, те всички хора в 3 дни ще решават. И за 3 дни Сухайб каза, ти да водиш молитва. И Мигдад бин Асвад каза, че ти ще наблюдаваш тази комисия, и каза на него, че събирайки на всички едно място да решават и да бъде със сабията си на врата, на когото ще решават, всички да правят бейт на него. Ако някой отказва, да убивате на него. Но ако 3 станат девете, Абдулла бин Умар, на когото ще решава, той стане халиф. Ако те не решават това, където Абдурахман бин Ауф ще стане, той ще да стане халиф. Петима имаха съвет. Талха не беше в Медина и нямаше резултат. Дълго говориха, а Абдурахман бин Ауф каза,
че който иска да вземе своето име, всичките мълчиха. Абдурахман каза: най-първо аз вземам моето име. Усман каза: аз също вземам моето име. Двама също казаха. Хазрат Али мълчеше. Най-накрая той взе обещание от Абдурахман, че той ще решава правилно. Той обещал и Абдурахман бин Ауф стана председател на тази комисия. Абдурахман Ауф отиде във всяка къща, на всяка от Медина и питал от мъже и жени, че на кого искат халиф. Всички казаха: ние сте подчинявани на Усман. Той решава за Усман и той стана халиф. Алама ибн Саад каза, че Усман бин Афан 29 Зулхиджа и 23 хиджри правиха бейт в понеделник. Азал бин Самра каза, когато Хазрат Усман стана халиф, Хазрат Абдулла бин Масуд каза от другите останалите хора: вие избрахте на най-хубавия човек и ние избрахме на най-хубавия човек. Хазрат Усман, когато стана халиф, когато той произнесе реч, първо реч, в традициите пишат: Исмаил бин Ибрахим бин Абдулла бин Абу Рабия Махзуми от баща си каза, когато Усман правиха бейт, Хазрат Усман дойде при хората и говори с тях, в който той хвали на Бога и след това каза: о хората, и първо, което работи, първата работа е трудна работа. Днес има такива дни. Ако ще бъда жив и ще произнася по-хубав реч. Днес аз произнася на кратък реч и ще дни дойдат, когато дълго ще говоря. Каза, че аз не произнася реч, но Бог ще учи на нас. Бог ще ни учи как да произнасим неща. Бадр бин Усман от Чичо си каза, когато комисията прави бейт на Усман, той така излиза навън, че той много имаше болка. Той дойде на мембър на пророк Сърсърм и говори с хората и той хвали на Бога и хвали на пророка и след това каза: наистина вие сте в една къща, на който вие ще изоставите този свят и вие сте в крайно време на своя живот и преди да умирете вършите добрини, колкото вие имате възможността, самата ще дойде и на деня и нощта ще дойде над вас. И този свет има измама, този светския живот да не ви измами и дявол да не измами на вас и да имате свет от починалите хора и да опитвате с всичките си усилия, защото Бог гледа на вас. Къде са светските хора, които купиха земя и имаха хубави къщи и имаха полза от тази земя? Дали те не са умирани? И вие да оставите света, където Бог хвърли, и да искате другия живот и да искате следващия живот, защото Бог каза следващия живот. Пример каза, че най-добри
И пред тях пример за светския живот. Сура Кахф пише. И пример пред тях има за светския живот като вода, който слиза от небето. И има реколта на земята и след това той беше унищожена, на който вятър взе тук натам и Бог е цялата сила. И парите и децата са храсута на света и добрините ще бъдат вечни. Пари Богът и те са много добри. И след това хората правиха бейт на него. За дори хиляфа за Усман, кой победите, разказвам за това. В времето на Усман, в тези места, Бог дал победа на мусулманите и победа Африкия, Алджазайр и Мракеш и Ундулус, Спейн, 27 хиджри и победа на Кабрас, Сепрас, 28 хиджри и Инглистан и Фатасвари, Армения, 31 хиджри, Браде Рум, Марорус, Балкан, Рияб, Джузаджан и Харистан победите, Балак Харат, 31 хиджри и също разказват, че по времето на Усман в Индостан отиде исляма. Тези победи така разказват. 27 хиджри от Усман, Хазрат Абдулла бин Абисар 10 000 войска дал прати към Африкия, Маракеш и Алджазайр. Бог дар победа на мусулманите. Ундулус 27 хиджри в това Абдулла бин Нафе бин Хусейн Бари и Абдулла бин Нафе бин Абде Кайс Фари Африкия Ундулус към това изпрати и те отидоха към Ундулус и Бог дар победа на мусулманите. Фатах Кабрас 28 хиджри Абу Машар каза, Кабрас беше победен в 33 хиджри, някои 27 хиджри казват някои хора, Тарих Табри и Бидаят Нахая 28 хиджри разказват. Тази битка от последователя Абу Зар Гафари, Бада бин Сабит и неговата жена Умме Харам бинт Милхан, Ал-Микдад, Абдадда, Шадад бин Ос бяха участващите. Кабрас до в Сирия има едно много градини има. Кабрас в времето на Усман и с позволение на него име Мавия победи това място. В тази битка Умме Харам бинт Милхан участвала, на което пророк саллаллаху каза, че тя ще стане мъченичка. И се връщайки в тази битка, докараха камила, тя се язда, но падна и така тя почина и чупи кокона на шията. Този проповед ще продължава и ще разказвам повече. Към молитвата се връща вашето внимание за пакистанските ахмади да се молите. Нека Бог да поправи положението им и ахмадите в Пакистан да се молят и да поправят нещата си, да има силна връзка с Бога. Нека Бог бързо тези тъмни дни да превръща в светлината и със свобода те да изпълняват своите задължения, ние да гледаме на тях със свобода. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر